Наскоро в медиите излезе, че и близката до вас, Кристин Шопова, също си направила фирма. Тя обясни, че фирмата нямала дейност, но факт е, че фирмата е нейна, а управител е майка ли. И която също, доколкото знам, работи в общината. Може вече да не е, така съм чул. Това не е ли конфликт на интереси? Не са ли свързани лица? Нещо повече. Пред вестник Струма тя излага, че фирмата няма дейност. Същата госпожа Шопа. Само, че данните са други. Същата тази госпожа достигнала до високия стол на замкнет, чрез тази фирма е купила или чрез майка й най-вероятно жилище от строителна фирма и е превела вече една сума от порядъка на 50-60 хиляди лева. Да, това го има и може да се провери. И това е направено веднага след регистрацията на фирмата. Как така, къде са парите за целия мандат, като знаем кое тя не ги спести тия пари? Очудваш? Сметката му усетите си направи много лесно. И тук питам аз, морално ли е кмет и заместник кмет да правят фирми и да участват в тях?